Вълци по трънски разкази на Петър Делчев е едно от новите заглавия, с които Пловдивският театър се представи на сцена на Кръстопът. В спектакъла българинът прави опит да се споразумее и с Господ, и с вълка в себе си, като мъчително заменя вълчия вой с човешки думи и Божие слово. Срещу този опит стои вековната привичка словото да се приема не като познание, а като сопа, не като средство за любов, а като оръжие за отмъщение. Героите напускат безсловесния бит, за да се озоват в битие без Бог, пълно единствено с хора. И тогава е страшно. Създаденият по книгата «Трънски разкази» на Петър Делчев спектакъл е режисиран от Диана Добрева. Автор на ефектната драматизация е драматургът на Пловдивския театър Александър Секулов. Аз по принцип винаги реагирам малко по-емоционално на срещите си в театъра, на истинските срещи в театъра. Това, мога да кажа, беше истинска среща в театъра между мен и целият екип, актьори, драматург, въобще целият екип на театъра. И когато в театъра се случи да има процес, който ражда нов тип живот, който ражда нови светове, в който всички са достатъчно смели да пътуват и да отиват в непознати земи, това винаги е толкова велико, че наистина сърцето понякога едва ми издържа. Ето аз мога да кажа, едва ми издържа от любов. Винаги от любов към този абсолютно потресаващ свят, според мен, в който ние успяхме да отидем. И това е за мен единственият смисъл на театъра. Единственият смисъл на театъра е да те отвежда на места, където не си бил. Български текст и то на трънски диалект малко така се бие с естетиката, която знава публиката, естетиката на Диана Добре във вашия театър. Защо приехте това предизвикателство? Защо ви трябваше на байерлоза, както се казва? Приех това предизвикателство първо, защото имам огромно доверие на Кръстю Кръстев, който понякога знае за мен повече от мен самата. Второ, защото все пак аз в драматизацията на Александър Секулов, която е великолепна, видях силата на текста, който може да отиде в библейска притча, който го носи, който, както казваме, в театъра трябва да се занимаваме с голямото време, в което човешките истории са големи камъни. И там видях такъв един голям камък в този текст. Избутахте ли го до върха? За мен да. Аз мисля, че да. Джанковица и Вуци има тук. Кой да знае, що тража? Господ! Но се няма тражите! Всички го дивят. Кой дръска червоната каса? Господ ли? Или владика? Няма пари в касата. И си, що да тражи тук из Господ по нашия край? Комечка да се джирта наша побе. Ама на тебе Господ ти сега. Дължина да ни спасява. Меч бил натиснал над нас. Свършиха се мужете за корбан. Абе, на тебе само войни са ти ушашевата глава. Шаша сам я. Шаша! Аз знам, че този спектакъл ще
ще внуши големи идеи. И е хубавото, че за всеки по-отделно ще е различно. Но така или иначе, този спектакъл в крайна сметка като че ли малко предава историята на света и може би, ако мога да кажа аз едно послание, че без вярата в Бога няма никаква надежда за спасение. Вярата в Бог и нейната употреба е линията, по която се движи сюжетът. Героите правят опити за пазарлъци с Господ, опитват се да пригодят със свои собствени цели Божието Слово. В този свят, където честта е по-важна от любовта, а за да задоволим хорското мнение сме готови да потъпчем както Божиите, така и човешките закони, един млад свещеник се опитва да върне вярата у хората. За ролята на попа режисьорката е избрала непрофесионален актьор, нощния пазач на театъра Иван Костадинов, който Диана Добрева определя като ангелско присъствие. И какво? Само Ние хайка, не сме ли биле? Дошел е вашия клет. Клетната ми жадна душа от потока ще ми изказа по милосърдие. Закрили ме с мълтата на твоя жив. Яни! Човеколюбие. Защото съм и селото. Тъй, че пасе. Те такова нищо ме е било. Ти! Много добринки ме оказа, който той всеки ден ме постави, да ни се превалят в мълта. Пай ме в окадеските злополнищите. Това е рамо, което си надава. Да дадем на общо една каруца с дървенето и смъца една литургия. Хайде! Това е третата постановка след Възвишение и сестри Палавееви, която се прави на Пловдивска сцена и в чиято основа е драматургът на театър Александър Секулов. И трите представления са изключително сложни и едновременно с това изключително провокативни. Театрите трябва да имат ресурс, кураж и желание да си поставят нови философски и естетически задачи, да търсят, значи трябва да се роди и нов тип театър, а не всъщност следвайки публиката, ти постоянно да вървиш и накрая да стигаш до едно доста самодейно ниво. И това да се представя за професионално изкуство, използвайки елементарната популярност на 20-ти телевизионни актьори. На мене би ми било интересно да гледам търсенията на българския театър и да ги показвам на публиката. Защото другото стои прекалено близко единствено до печалбата. Как ще стане това между частни организатори, община и държава, не знам. Има и друг проблем, за който не се говори, но според мен има момент на малко на презадоволяване на публиката. Не съм сигурен, че началото на септември е най-доброто време, защото след това публиката общо се дава на много дълга почивка. Нормално, тя е нормално. Тя се изкъбява финансово и естетически, ако ще се изморява. За тези неща никой не иска да говори, защото е по-лесно да не се говори. Ма то не е само с театъра и с сцена на кръстопа. Не го казвам с лошо. Казвам го, че като партньори, общината, театъра, Дома на културата, Сцена на кръстопът, имат много какво да си кажат. Колко от хората в наши дни гледат театрални постановки?
А колко изобщо имат желанието да отидат на театър? Въпреки купищата нови и интересни начини, по които човек може да се забавлява, да му бъде разказана история или да се докосне до някакъв вид изкуство, традиционната театрална сцена не е загубила обаянието си. Тя все още стабилно държи мястото си в културния живот. И все пак, въпреки че днес театрите се препълват за всяка премиера, понякога дори получават главни страници в списания и вестници, назад-назад в историята те са били много по-масово посещавани и са били практически единствения източник за забавление. И ако се върнем отново на фестивалния афиш, сред паметните акценти на тазгодишното издание на Сцена на Кръстопът се откроиха една дозина заглавия, но едно от най-интересните представления беше на английската театрална трупа The Festival Players от град Стратфорд на Ейвън. Англичаните представиха класическа версия на Хамлет. Though yet of Hamlet, our dear brother's death, the memory be green, that it us befitted to bear our hearts in grief, and our whole kingdom to be contracted in one brow of woe. Yet so far hath discretion fought with nature, that we with wisest sorrow think on him, together with remembrance of ourselves. Therefore, our sometime sister, now our queen, the imperial jointress to this warlike state, have we, as 'twere, with a defeated joy, with an auspicious and a dropping eye, with mirth in funeral and with dirge in marriage, in equal scale weighing delight and dole, taken to wife. Nor have we here in Barb your better wisdoms, which have freely gone with this affair along. For all our thanks. Въпросът на въпросите – да бъдеш или да не бъдеш – прозвуча на чист английски език в рамките на фестивала «Сцена на Кръстопът». Шекспиров театър гостува в Пловдив с класическия текст на великия драматург. Хамлет беше представен от театралната трупа The Festival Players, която е базирана в родния град на Шекспир. Постановките са в традицията на класическия Шекспиров театър, в който всички роли се изпълняват само от мъже-актьори. Трупата има в репертуара си над 80 спектакъла върху шекспирови текстове, играни из цяла Великобритания и в по-голямата част от Западна Европа. Артистичният директор на The Festival Players Theatre Company е актьорът Майкъл Дайър. Той е и режисьорът на Хамлет. Нашият театър обикаля Великобритания и европейските държави през последните години. Винаги представяме пиеси на Шекспир. От 2004 година нашата трупа е съставена само от мъже-актьори, както е било по времето на Шекспир. Нямате ли понякога колебание, че 4 века след като са писани, пиесите на Шекспир са загубили вече очарованието си? Не, в никакъв случай. Нещата просто са различни. По времето на Шекспир, когато пиесите са играни пред 3000 човека в театър Глоб, не е имало тоалетни в театъра, не са се продавали храни и напитки. Затова публиката е излизала постоянно, което е налагало да се повтарят реплики и сцени, за да може хората да наваксат пропуснатото. В наши дни тези повторения са излишни и може да се изрежат от режисьора. Смятал, че атрактивността на Шекспир и до днес е в неговата хуманност. Той не е бил пропагандатор, не се е опитвал да промени мисленето на хората, които са гледали неговите пиеси. Той е представил живота такъв, какъвто е. И страстта, и политиката, и любовта, и всички основни човешки емоции. Мисля, че Шекспир е много актуален и днес, и това е причината да е оцелял като драматург през тези 4 века. Coldly furnished for the marriage tables, but I know my dearest foe in heaven, or ever I had seen that day, Horatio, my father. Methinks I see my father. Where, my lord? In my mind's eye, Horatio. I saw him once. He was a goodly king. He was a man. Take him for all in all. I shall not look upon his life again. Play in the open air, which is a very different feel for the act. При нашите турнета из Европа и Великобритания ние често играем на открито.
което е доста различно усещане за актьора, защото вижда публиката постоянно и се получава по-добра обратна връзка от нейна страна. Публиката се чувства обгърната от продукцията и от героите. В началото, когато трупата ни беше създадена, имаше и жени актриси. Причината да станем изцяло мъжка трупа са чисто финансови. Просто трябваше да се редуцира бройката. Ние не разчитаме на каквото и да било финансиране от държавата. Оцеляваме с трудности, защото разчитаме единствено на печалба от продажби на билети и от продадени представления. Трупата ни е за първи път в България и сме очаровани да бъдем в този прекрасен театър – Пловдивският. С Хамлет ние разказваме на публиката една простичка история. За този млад човек, младия принц Хамлет, който внезапно получава тежката новина, че баща му е убит от чичо му. Тази пиеса в най-голяма степен е фокусирана върху главния си герой. Не знам нищо за българския театър. Ще ви покажем нашата култура. Надявам се да ви хареса. Прекрасното на Шекспир според мен е, че той принадлежи на всички. Предполагам, че с нашите спектакли ние сме наистина посланници по света на английската култура и традиции. Мисля, че различните култури могат да дадат различни неща на пиесите на Шекспир. И затова, като режисьор и актьор, съм щастлив за това, че Шекспир продължава да се поставя от театрите по цял свят. Being of so young days brought up with him, and sit so neighbor to his youth and humor, that you vouchsafe your rest here in our court some little time, so by your companies to draw him on to pleasures, and to gather so much as from occasion you may glean, whether aught to us unknown. Юбилейната сцена на Кръстопът вече е в историята. Две седмици на емоции, театрални срещи, вълнуващи спектакли. Две седмици, в които Пловдив се превърна в театрална столица на България. И 20 успешни години, в които сцена на Кръстопът успя да извоюва своите верни театрални последователи. Понесъл на плещите си театърът Безкрая, фестивалът пое към своето 21-во издание през 2017 година. Да живее фестивалът!